Здравейте, уважаеми зрители! Нашето предаване "Политиката на Прицел" продължава. Сега ще си говорим за това, което вълнува всъщност целия свят. Ще си говорим за това какво научихме за коронавируса. Мой гост в предаването е доктор Чавдар Ботев. Здравейте! Здравейте! Доктор Ботев, какво научихме за COVID до сега? Мисля, че логиката е такава сега да сме доста по-подготвени, отколкото бяхме в началото на 2020 година, но сякаш всъщност поне като общество се държим като изключително изненадани какво ни се случва. Аз мисля, че лекарите могат да го потвърдят. Действително, ние вече сме много по-подготвени, защото има много ясна представа какво представлява COVID като заболяване, а именно, че това е едно вирусно заболяване в началото, след това става съдово, след това става метаболитно с натрупване на определени метаболитни продукти в белия дроб, хиалурон, и накрая става едно автоимунно заболяване. Тоест, ние имаме почти целият спектър на медицината и това, което всички водещи специалисти казаха, това заболяване не е за един вид специалисти. Тоест, абсолютно всички трябва да се включат. И само тогава ние можем да получим добър резултат. Така че смятам, че постиженията ги има. Има и много лекарства, има и ваксини. Очакваме и по-добри ваксини. Така че нещата са в генерален аспект добре. Въпросът е това, което бих казал добрите специалисти знаят, да достигне най-бързо до крайните потребители. И за тази цел искам да кажа, че нашето сдружение, към което се представям основно, има много добри комуникации с Лекарския съюз, бих казал и с Министерството взаимодействаме на здравеопазването, така че се надявам максимално бързо тази информация, за която ви говоря, да стигне до болниците. Най-големия и най-труден момент са болниците, защото всъщност във всяка болница се управлява от директор, който определя как да се лекуват нещата. Някакси ролята на специалистите е в по-заден план. Значи всеки гледа да не си изгуби лиценза, а не да помогне на болния. Тоест, ако знае, че нещо примерно работи, но в същото момент няма заповед от министъра на здравеопазването да се подходи по този начин, може да се каже, че повечето здравни заведения от нас предпочитат да се съобразяват с по-старите протоколи. Само ще ви кажа, вече се смениха 4 основни концепции за лечението. Ние сме на последната и смятам, че този път е абсолютно правилно, защото тя е построена под така, както аз съм учил медицина, а именно тръгваме от патологоанатомите. Тоест патологоанатомите ни казват от какво почиват болните, а именно в първите стадии от виремия и във вторите стадии това е от една тромботична микроангиопатия и тромбоза, които наблюдават хемолитико-уремичния синдром. Друго заболяване, което е известно как се лекува. Има и лекарства. За мое очудване, още от самото начало тези лекарства съществуваха. Те са антитела, тези любими подходи в съвременната медицина, да лекуваме с скъпи методи с антитела. И не мога да разбера защо фирмите, които произвеждаха антитела, те са действително много скъпи, тези производства. Значи, става въпрос за... Те се използваха при лечение на заболяване, което е малък обем и поради тази причина това лекарство, това антитяло срещу C5 фракцията на комплемента струва $500,000, но можеше да се увеличи това производство, защото се знаеше, че се работи, а сега вместо това се направи друга фракция на комплемента антитяло срещу C3 фракцията. И на практика това нещо върви на преден план, на старото някакси се запази. Значи ние в обществото, говоря в генерален аспект, не умеем да комуникираме един с друг. Примерно, правителствата можеше да предложат да се изкупи това нещо и можеше да имаме много ефективно лекарство, което от самото начало се видя, че работи. Вие как си обяснявате цялата тази ситуация? Всъщност, сякаш всички усилия бяха вложени към ваксините, към предотвратяването под някаква форма на разпространението, отколкото към самото лечение, казвайки ни, че второто е доста по-трудно и сложно и изисква доста повече време. Вижте, този подход е в медицината като цяло. Проблема с една пандемия се решава с ваксини, а сега има нов вариант, пасивни ваксини.
това, което така искам да ви споделя, всъщност при появата на тая пандемия в Съединените щати излезе документ, където ясно и точно се каза какви са ролята и желанието на правителството. А то именно е да може през всяка една пандемия да се изградят такива структури в Съединените щати, че да могат да произведат ваксини бързи. И това изискваше нови технологии. Това са РНК ваксините, които сега излязоха, за които ще ви кажа какви проблеми съществуват. ДНК ваксините и протеиновите ваксини, които са стария ни опит. И всъщност другата възможност, това са другата възможност, това е образуването на антитела. Тоест при ваксините се получават антитела и клетки и най-бързо се появява едно заболяване при образуване на антитела, така че в момента има няколко платформи, където се произведат антитела, достатъчни да се вакцинира 5 пъти населението на Съединените щати. Просто залага се на повече платформи, за да видят тази, която е най-успешна, да бъде използвана. И в хода на всичко това, което се случва, се появиха и две свръхнови забравени технологии. Това са така наречените мукозни ваксини, където се приемат ваксините чрез назални спрелове и там са вече големите фирми и таблетни форми. Виждате, че тук ще имаме един невероятен скок на медицината като цяло само от това заболяване. Но ако се върнем на ниво обикновен човек, някакси информация има. Бих казал, че така нещата в България не са най-зле в Европа, напротив, добре са, но трябва още нещо да се случи, да бъдем като една държава, като Израел. Винаги я давам, защото все пак това е една развита държава. Не искам да давам примери с държави като Гана и някои други такива африкански държави, които си решиха проблема с коронавируса. Нали? Но нека да гледаме цивилизованите държави и в момента пред цивилизованите държави това го има. Ние се борим да вкараме всички възможни методи, които не пречат един на друг. Говорим за ивермектина, предполагам се досещате. Всъщност, доколко, вие казахте, специалистите остават на заден план. Доколко има готовност изобщо, всъщност под някаква форма овладяване на пандемията, да не е така, както беше през последните няколко месеца, да се даде повече гласност на специалистите, да се слушат повече в тези гласност има достатъчност. Сега ще ви кажа нещо, което аз лично голямо бреме ми падна така от плещите. Всеки един лекар работи в здравно заведение и неговият директор определя правото, дали има право да каже или да не каже нещо. Разбирате, той може да ви спре, може да ви промотира и само силни личности, както примерно Иво Петров, могат да застанат и да си кажат мнението и да помогнат да издърпаме нещата. Повечето хора се страхуват, а някъде има и забрани, да ви кажа, където директорите са забранили изобщо на своите специалисти, които наистина има какво да кажат. Говоря ви за някои реаниматори. Знаете, че на практика 64% от хората умират. Това сме го говорили много пъти, защото ние не можем да ползваме ефтините методи на лечение. Именно тая поза, за която толкова пъти я показахме, говорихме, проник позата. Също така никой не говори за въпросите, защо, например, нашите болни в реанимация умират. Аз ще ви кажа, те умират, защото повечето места не се прави тази проза и тя няма как да се прави. Трябва да влезат други специалисти. Значи в едно отделение по анестезиология и реанимация ние не покриваме световните стандарти. Световният стандарт е една сестра трябва да бъде на 2 болни. Можете ли да ми посочите такова място? Няма. Съответно, за да се получи нещо и да оцелеят тия болни, нали, това ще го даме като предложение на Министерството, трябва да влезат рехабилитатори. Тоест, те да се занимават с обръщането на тези болни в тази поза пронинг, нали, където значи, повечето сестри са жени, те няма как да дигат хора, които са 140 кг. Аз в началото така, как да ви кажа, имах чувството, че имаха някаква вина реаниматорите. Това, че отделни болници са герои и го правят лекарите с нистови усилия да обръщат пациенти в тези пози и да ги спасяват, това е нещо, което се случва. И аз ще ви дам пример с една болница в Хасково, където поради тази правилна терапия имаме, може би на този момент, на мен ми е известно, човек, който 43 дни е бил интубиран и оцелял. И това се дължи на 2 неща. Значи едното е тази пронинг позиция и второто е на определен период, между 7 и 14 период от интубирането, болните трябва да се направи трахеостома. Това също до някъде не е решено, защото ако се остави тази тръба, която са на интубираните болни,
то тогава се получават наранявания и влиза инфекция. И ще ви кажа нещо много интересно. Сега комуникирам с една пловдивска клиника, няма да кажа, защото в момента работя пациенти там. Колегите имат 63% смъртност. Т.е. само с 5% в реанимацията смъртността е по-висока от водещите клиники в Щатите. Значи има какво да се направи. Има възможност да се отиде. Имаме други клиники, където е масово явление 100% смъртност. И ще ви кажа едни неща, които виждам. Значи, ако видиш в едно отделение температурата да е топла, т.е. да е топло в самото помещение, ви казвам, че там хората имат шанс да оцелеят. Когато обаче видиш едно помещение, значи лекарите обличат, когато са в такова COVID отделение, едни дрехи, ви всички сте ги виждали, но някои от тях са такива, че са просто изгаряш и не можеш, и на тебе ти е горещо и ти определяш и се отварят прозорците, проветряването е нещо важно, но температурата е доста студена и всъщност най-важният момент, за който никой не говори, пак е нещо много ефтино. Разтворите, които се преливат на болните, когато са студени, могат да ги убият. Казвам ви го, от 30 години опит работа с разтвори. Аз винаги си топля разтворите, когато правя моите процедури. И това важи особено за разтворите, които съдържат калци. Това е примерно рингер. И ако този разтвор се пусне бързо, студен на болен, аз лично ви казвам, че това е една от причината за смъртността. И това са неща, които трябва да говорим с колегите, защото ние сме поставени в една ситуация, която е извънредна. И тия неща трябва да ги знаят Министерството. Значи аз съм бил поне в 30 реанимации и ви казвам неща, които съм видял. И още като влеза, мога да ви кажа, тук 100% хората ще умрат, тук хората ще си оживеят, имат шанс да се получат. И ако вкараме новите форми на терапия, които са тромболиза по специален протокол, който е направен за COVID, плазмафереза, то нещата могат да бъдат значително по-добре, въпреки че имаме много малък финансов ресурс. Тоест, ние можем да си спасиме болните. И разбира се, най-важното от всичко е профилактиката, където са ваксините и ивермектина на този етап, но и нещо друго. Казах ви за тази реанимация, която е в Пловдив. Колегите установяват, че 100% от интубираните болни имат ацинобактер и още един бактерий. Просто хората са с инфекции преди интубацията. Това е също много мощен фактор за развитие за увеличаване на смъртността и до някъде това се дължи на безумното даване на антибиотици в тази страна. Значи аз ви казвам, че нещата са такива, че при това заболяване искаме, не искаме, си трябват антибиотици и тези фирми ще си спечелят достатъчно. Но аз не мога да приема при положение, че виждам, че това нещо вече го няма в Европа. GP-то, първата му работа и протоколите, които имаме от Министерството, идва, разболява се човека, здрав, прав, добре, дават им два антибиотика, не един, а два антибиотика и след това, като отидем на 10-11 ден, когато да се интубира, вече нещата са с тотален дисбактериоза, с гъбичкови инфекции, които също са фатални и всъщност ние си причиняваме. Значи не става тази работа така, някак си трябва да има, да ни чуят от Министерството и да ги направят тези неща. Има ги протоколите, ще видите, в съвременните протоколи се говори за противовирусно лечение. Не се говори за антибиотично. И аз ще ви кажа още нещо. Значи аз съм работил в трансплантационно отделение и имам голям принос за вкарването на трансплантацията при възрастни. Тоест аз съм бил в различни страни, докарал съм нещата по някаква форма, пратила ме страната на специализация, върнал съм се и ще ви кажа нещо, което искам да се чуе и да се знае. Значи, при трансплантираните болни имунитета ви става 0. Тоест, вие имате 0 левкоцита и нямате клетъчен имунитет. Имате някакви антитела. Ами тези болни стоят без антибиотици. И има готовност обаче при най-малката поява, има бързи начин за доказване да се започне веднага, защото там риска е за 6 часа при появата на инфекцията болни да почине. Тоест, вие ако не реагирате веднага, и защо ви го казвам всичко това? Защото хората си мислят, че ще ги спасят антибиотиците. Не. Важното е вашата обща имунна система в какво състояние се намира. Тоест тези свръхтежко болни след това, като почнат да им дават антибиотици, като почнат да им дават всички неща, ние повече от месец не може да ги задържиме. Тоест, важно е основно имунната ви система в какво състояние се намира, антибиотиците помагат допълнително. И тук трябва да обърнем за един психологически момент. То всъщност това е изключително важно, защото имаше презапасяване на психологически момент. Значи на болните, като им отидат им направят една снимка, значи тази дума пневмония според мен пред това заболяване трябва да се махне. Защото лекарът като чуе думата пневмония, първата му работа е да се даде антибиотик. Такова заболяване
няма пневмония. Имаме вирусно заболяване, което има случаи редки при това заболяване, но след това е съдово и метаболитно. Натрупва се хиалурон. Вие виждате хиалурон, което се дава тази форма и задуха причинява и са промени в съдовете. Когато оправим съдовете, аз имам пациенти, които пневмонията изчезва за 2-3 процедури плазмафереза. Ами не е пневмония. Ако беше пневмония, нямаше да изчезне. И тук има психологическия момент върху болния. Значи те го засипват, казват му двустранна, много тежка пневмония. Значи такова нещо никога не трябва да се казва. Значи хората, когато им се каже нещо по такъв начин, те се стресират и почват да правят вече глупости и дори стреса сам по себе си убива. Значи изчислено е, че огромен брой от заболяването, това всички го знаят, но има и скала, по която може да се установи колко стрес като натрупаш. Нали, това също води до... И аз виждам едни просто безумни реакции в хората само от този стрес. Така че тук трябва някакси по-меко да им кажем, трябва да се каже, че не е толкова страшно. Аз ще ви кажа, при правилно лечение, значи аз от тежко болни хора съм хванал, а да не ви говоря в началото, като ги хванеш в първите 5 дни, нямам усложнения такива големи, но то важи и за другите болници. Аз, примерно, като бях в Пирогов, разбрах, че там в отделението от 1000 човека, примерно 30 са се влошили. Тоест не е толкова страшно и нека да кажем още нещо, което отдавна се боря и така е хубаво, че има възможност да го кажем. Значи в началото всички говореха за интубация. Аз ще ви дам първите публикации. Всички тежки болни бяха интубирани. След това, като се видя, че болните са тези пълните болни са основно тези, които са интубирани. Интубиране и пълен пациент са две несъвместими неща. Разбирате ли? Това нещо е много лош прогностичен фактор и води до смъртност, защото там дишането е пасивно и тази голяма маса трябва по някакъв начин да се раздува, получават се проблеми и съответно се вкараха други апарати за високо съдържание на кислород. Сега ще ви кажа, тук проблема е, че стената, която осигурява кислород, трябва да има нужния дебит и тези апарати трябваше да се опитаме да ги въведеме. Примерно в Токуда болницата се използват такива неща, затова нещата са много по-добри. Професор Младенов е един прекрасен специалист, който се бори, но виждате, тия неща нямат чуваемост. Просто трябва нов вид апарати да се обърне внимание. Има също така едни маски, които много малко хора говорят за тях. Тоест, значи, дишането е процес, който се състои от няколко етапа. Дишане, издишане, пауза. Вие на един пациент, като му пуснете 15 литра кислород, нали, говоря ви за максимума, което е обикновено от маски, като му пуснете 15 литра, той на практика диша само 5 литра и ако сложите един балон, който струва 20 лева, кислорода, който е по време на издишването, който излиза през назалния катетър или през маската и по време на паузата се събира и вие го вдишате, вие 3 пъти може да му увеличите кислорода и съответно съвсем по друг начин да протекат нещата. Виждате, че дори това нещо елементарно не се говори, не се казва. Това са водещи специалисти, които не смеят да говорят, защото, примерно, директор им е забранил. Виждате ли до какво нещо каза? Аз просто съм един свободен електрон и мога да кажа това, което мисля. И всъщност това, което мисля, аз държа да е на базата на специалисти, които са водещи, които ги познавам от много години и които съм виждал, че не са си предали болните. Тоест, те се борят за интереса на своите болни. И се радвам, че има доста такива лекари в България. Да поговорим, понеже направихме за времето. Споменете няколко неща за ваксините, така или иначе сигурен съм, че има доста. Аз винаги съм твърд. Сега ще ви кажа последно. Тези ваксини, които се взимат две в момента, аз си казах, че те са част от експерименталната програма. Трябва определена група население да ги приложи, за да видим страничните ефекти. Но едно списание като Forbes, което хората знаят какво представлява, казва, изглежда имунитета ще бъде много кратък при тези ваксини. Тоест, скоро ще трябва да се вакцинираме пак. Второ, това, което е важно, вече се видя, че дават нормално на 1 милион хора население приложи ваксината да се получат свръхтежки анафилактични реакции, от които може да почините. Тук са на 272 хиляди. И причината е етиленгликол. Така нещо, което е отровно. Вие знаете, се използва ваксините, защото се съхраняват при ниски температури. Тоест в тези две ваксини има етиленгликол. Знаете го, че има в антифриза и знаете какви са свойствата. По принцип, те е в минимални количества и няма толкова силен ефект, но просто да знаете, че има една голяма група хора, които са го приемали под различни форми. Той го има в пасти, се оказа за зъби, в много други неща, а вие и го приемате
по друг начин храносмилателния тракт, да речем. Но когато го вкарате венозно, т.е. когато го вкарате подкожно, да кажем, за ваксина, възможността за анафилактична реакция е доста голяма. Така че хората, които са, поне за тези хора, които са алергични, аз лично предпоръчвам да минем на ивермектин и да изчакаме. Сега аз искам да кажа нещо друго, което е в полза на тия две ваксини. Те се появиха първи на Модерна и на BioNTech, така че много страшно е това заболяване и хората желателно да се вакцинират, нали, който причини, но аз лично, моята стратегия е да бъда на ивермектин профилактично и да изчакам други ваксини, за които ще ви кажа какво имам предвид. Значи, двете ваксини, към които аз имам афинитет, те са на друга платформа. Едната е на протеинова, казва се Novavax и Inovio, които на практика тя е вече ДНК ваксина. Казах и другата, имаме РНК платформа, имаме ДНК платформа. При РНК са всъщност тази, която сега започва вакцинация на BioNTech. Да, тези, които са РНК, значи РНК мястото е в клетката. Тя не е мястото да я вкарате подкожно и да се движи в кръвта. И никой не знае, като се задвижи това нещо, къде ще отиде, какво ще стане. И те са го направили със специално покритие с липиди, за да може да влезе по-лесно през мембраната. Мембраната е липидна, но няма гаранция, че няма да се получат и други реакции. Но като при ДНК ваксината, първото нещо, ние имаме електропорация, между другото един метод, където България е водеща била и на практика основните открития са направени от българин. Дека споменеме един чудесен специалист, така вече не между живите, професор Даскалов, който е в основата на тая терапия. В Холандия се разви и след това, както виждате, нещата си отидоха в Америка. Но така не, че при тази електропорация се отварят порите и ваксината влиза в клетките, а не да се движи в пространството и да не знаем какво е. И другото, което тези две ваксини са обект на Държавния департамент на отбрана. Тоест, те имаха платформа и са изпъствани няколко години. Ще кажете как няколко години? Ами просто има други коронавируси и те са минимално променени. Така че най-големите съюзници на щатите, Тайван и Южна Корея ще бъдат имунизирани с тези ваксини. И ние смятам, че не трябва да сме с европейска солидарност. И искам да ви кажа за последното поколение, което сега възникна и където е фирми като Мерк и водещата Altimun и дъщерната фирма на Johnson & Johnson Vaxart. Това са така наречените мукозен имунитет, където се очакват свръхинтересни неща, защото тези две ваксини, които имаме в момента, те не са с стерилизиращ имунитет. А на нас не трябва ваксина с стерилизиращ имунитет. Стерилизиращ имунитет, това значи да не боледуват изобщо. Вие в момента, като срещнете вирус, той ще ви се мотае в горните дихални пътища, може да има лека инфекция и ще заразявате всички останали, които не са имунизирани. Това е проблема на съвременните две ваксини. Докато тези ваксини, които ви говоря, вие знаете, че при двете ваксини има болни въпреки вакцинирането. Примерно при BioNTech 160 човека са се разболели в контролната група и 8, които са били вакцинирани. А имайте предвид, че за ваксина се избират хора, които са в здрава възраст, без проблеми. А какво остава за възрастните хора, където процента на отговор е много по-малък и това е всъщност рисковата група, които ще починат. Така че, виждате, много интересни неща се случват и говорим за последната група ваксини, които са на лигавичен имунитет. Те възникнаха на базата на таблетна форма и спрей и всъщност това ще е, може би, голямото откритие. Ще дойде една форма таблетна, където тя е отдавна, вече са разрешени, направени са зелени улици, включват се всички големи фирми и това ще бъдат най-добрите ваксини, които обаче може би ще пристигнат към септември. Така че аз се ориентирам към първите две ваксини. Novavax вече сключи договор с Европейския съюз, има заводи в Чехия, т.е. те са направили да се произвежда и в Чехия. И само едно нещо ще ви кажа. Там аз съм любител на природните продукти, там е включен природен продукт и цялата магия се дължи на един фактор М, адювант М, който се добавя към ваксината. И когато вие приложите протеина самостоятелно и с адюванта, се увеличава 50 пъти ефективността, което го няма. Това е трето поколение адювант и до сега най-добрата ваксина за грип беше на фирмата Sanofi и тази същата фирма сега съвсем наскоро излязоха крайните резултати, значително по-добър резултат, поради именно това. И се използва едно сапониново дърво, което е в Латинска Америка. Виждате, където има природни продукти, е нещо хубаво. И в заключение ще ви кажа нещо за нашата църква. Значи нашата църква, като че ли някак си не следи тия неща, не от друга, ма дето се казва от кумова срама, трябваше да реагира за някои неща. Примерно тия две ваксини се използват
фетални продукти, където почти всички църкви реагираха. Аз нашата не видях да реагира. Просто си има някакви правила на поведение. Трябва и те да се интересуват, да знаят, нали, имат си определени реакции. Аз като учен не казвам, че не трябва да се използват. Напротив, нали, учените мислим на едно мнение, но начина на мислене това показва, че някои отношения и църквата ни застава. Добре, много ви благодаря за това участие. Ще се видим след малко.